Здравейте! В днешното видео от курса Осъзнато съзряване и компетентно родителство с мен Росен Русанов ще разгледаме тема, която аз считам за важна – тревожността и вината в тинейджера. Акцентите са няколко. Как се гради отговорността при тревожност, маркиране на посоката, привличане и отблъскване, тревожната задача на компетентно родителство, чувството за мъжка идентичност, намесата на мъжът, подкрепа чрез разговор на време. Чувството за раздяла от майката е ключов фактор за връзката с момиче. И последно, вина, парадоксът на любовта. Повтаряне на един и същ житейски модел. И първо, като мантра, вече казвам трите важни въпроса, които аз считам за много важни. Родител трябва да ги зададе на своя син. Какво мога аз да направя за теб? Какво ти би искал да направя по различен начин? Ти беше ли добър човек днес? Започваме с първия. Как се гради отговорността? Ето така се гради отговорността и свободата от тревожността. Трябва да има разговори, да му се обясни на тинейджерът, за да не бъде объркан, да се научи да живее адекватно с тези две неразделни емоционални реалности, дистанция и близост, привличане и отблъскване в отношенията с хората. Тинейджерът ще живее винаги в плен, ако той приеме само едната реалност, ще живее в плен на външния свят. Този недовършен житейски модел, за съжаление, ще го следва през целия му живот, дори когато стане възрастен. Тревожността е задачата на компетентното родителство, която тя трябва да реши. И започвам с един конкретен пример с мен самия. В моят живот никога не беше провеждан разговор за тревожността и вината, колкото и да се стараха моите родители. Да, имаше много внимание в посока какво да ми бъде образованието, какво да правя, но не е имало ситуация, в която да обсъдим как аз в социума да защитя себе си. Тревожността е огромна сила и резултатите, които тя би могла да постигне, зависят единствено от избора на тинейджера. В единия случай той може да избере ситуация, която е подкрепеща и над която той има власт и да я използва. Но във втория случай, ако избере деструктивната част, която се проявява пък заедно с депресията. Вижте колко е странно. Има ли деструктивност, върви ръка за ръка с депресията. Първата ориентация е към градивност. Тогава тази градивност ще бъде източник на енергия за неговата будност и адекватност към светът, който сам тинейджерът си изгражда. Най-голямо значение за този период обаче, когато тинейджерът все още не е формиран, е какво е участието на неговите родители, каква е тяхната подкрепа и разбиране точно в този момент. Личното общуване с когото и да било, тук имам предвид хора, други чужди, момчета, момичета, съученици, личното общуване отваря вратите на тинейджера за разбиране на себе си и на околните. И всъщност тук трябва да кажем, че сега има виртуален начин, който предизвиква две заблуди, две илюзии. Първата е, че общуването е ограничено в представата за отсрещния човек. Ти не си се запознал, а вече си формирал някаква представа. Но това е вместо истинско емоционално свързване. Тоест, повече тинейджерът очаква нещо, отколкото слуша и наблюдава. Втората е, че има незабележим недостиг на чувство за емоционална цялост.
в неговата душа там не може да се види от първия път. А напътствията, които родителите дават с най-доброто си намерение, изграждат илюзията за търсене на някаква идеална връзка, а то такава идеална връзка няма. От отношенията въобще във връзката на него му обягва усещането за границата в отношенията, не знае кога да спре. Компетентните родители обаче могат да го научат и това е свързано с отключване на емоционална и еротична зависимост поради незнание. Този човек просто не е научен. Тогава последиците е, че неговите реакции стават агресивни. Той избира винаги агресията. И сега пак отново пример ви давам с мен, когато съм бил в подобно състояние. Когато не можех да си обясня какво става с мен, у мен се пораждаха агресивни реакции и се отразяваха на решението, които вземах. Аз считах, че като създам лоши отношения, хората се променят по отношение на мен. А всъщност не аз, не се променям. Това влияе на чувството на мъжката идентичност. Ние говорим тук за тинейджър. Ако най-правилно е подкрепа чрез разговори, то на време, т.е. очите на родителя трябва да бъдат отворени и той да забележи какво става с неговия тинейджър. В този момент се проявяват травмите от детството. Те са дълбоки, но те могат да се осъзнаят и преживеят. Друго, което налива масло в огъня, казано по този начин, което се случва е несигурността, която тинейджърът преживява в първите си влюбвания. Заедно с това да докосне за пръв път тялото на момиче. Това са все неща, които се отразяват по много странен начин, за който той почти не е готов. Този конфликт се отразява върху чувството на мъжа за неговата идентичност, колко той е мъж. И ако той не е готов, това го прави зависим от срещния човек, поради неговото желание да изпита удоволствие, защото той иска да изпита, като тяло, като душевност. И това показва, че той все още не е разпознал своите чувства и е различен. Ето, току-що описахме част от тревожността. Как се чувства той? Ами той, заради това, че не е научен, не е подготвен, се чувства в една душевна празнота, в една обърканост. Двойствеността пречи на неговите избори, когато взима решение. Промяната на тялото в този период, във всеки тинейджър, знаем го всички ние, е много интензивна и е силно повлияна от околния свят. Точно сега родителите са изключително много нужни. Тази необходимост от свързване с друг човек е повлияна от представата за различния, но търсейки близкия човек. Но средата, в която се случва всичко това, е агресивна. Ние, родителите, може би сме единствените хора, които можем да проведем такъв разговор и да го успокоим. Това успокояване ще намали неговата обърканост, въпреки че тя не може да премине напълно, защото непрекъснато го атакуват емоционални преживявания. Но това е част от неговия градеж. Прави впечатление, че за тази обърканост някакси в семейството не се говори, защото сякаш родителите се страхуват. Сегашната реалност за юношите, по един или друг начин, говорил съм за това много пъти и сега пак, е наситена с една презадоволеност. Родителите смятат, че ако му дадат повече, те са си изпълнили своя дълг родителски. В много посоки задоволеност. Но може би най-много е в отношенията и това е нарушаване на баланса, липса на баланс. Поява се нуждата родителите да забележат, защото той не може. Какво се случва и те да възстановят баланса с разговор за разбиранията им. Тинейджърът не е готов да го направи сам.
И тук минаваме към една много чувствителна тема в отношенията. Това е разделянето от майката. Това е един ключов фактор за връзката, за нагласата, бъдещата нагласа на момчето при срещата, при връзката с момиче. Все още чувството за раздяла от майката е на лице и то влияе. И това не може да освободи от тревожността. Последицата е невъзможността за емоционално свързване с друг човек. В нашия случай предстои да е момиче. Ако не са приети, както те си представят тинейджерите, начина на свързване, те започват да избират агресивен начин за търсене на близост. И пак ви давам един пример. Вместо наслада от връзката, се получава онова, което сме нарекли залепване за партньора, за момичето. И се превръща в емоционална зависимост. И пак ще кажа, предизвикана от неговото собствено незнание и от премълчаването, от тишината, която родителят в този момент безсмислено е запазил. Странно е, но се налага някой да посочи условията на близостта, за да се осъществи тази връзка момче-момиче или друг човек или чужд човек, за да контролират превръщането. Иначе това се прави, защото трябва да се контролира превръщането в зависимост. И трябва да се парира травмата от изоставяне. Ние сме споменавали травмата от изоставяне, но всеки човек е повлиян по някакъв начин. Резултатът е успешен в много от случаите, но другата крайност е да попадне в капан на бездушие и самотност. Виждали сте по пътя вървят хора, които са самотни. Написано е на челото им. А това пък да са самотни е също илюзия. Но в крайна сметка е нужна помощ в тази ситуация. Това също подхранва за пореден път тревожността, дори я класифицира като скрита. И тинейджерът започва едно търсене как да се освободи от тревожността. Това става преди всичко на подсъзнателно ниво, но ако не стане, неволно, за да се освободи, той предприема провокация от другия човек, от срещния, с когото е приятел, за да се освободи от тревожността. Той търси как да го направи. Но всъщност, каквото и да прави, и той и неговият приятел, никой не поема отговорността и взаимното вменяване на чувство за вина заема това опразнено място. Тук съм си написал непопълнено място. Това пък довежда до понижено самочувствие. Особено в ситуациите, когато става дума за тинейджър в този труден за него период. И пак не се поема отговорността за бъдещето на тинейджърът. Но ето пак пример, последица. Вгражда се в умът мозъчна програма, появява се у тинейджърът чувство, че той говори глупости, че му се подиграват, той е притеснителен, особено е притеснен, ако говори с непознати. Това е неприемане на самия себе си и липса на зрялост. За мен най-много, аз лично съм, от моя житейски опит, ми е повлияло изграждането на връзката с жена. Чувствах се непрекъснато объркан, не знаех какво да правя. Никой не ме беше научил. За съжаление, това е резултат от отношението на единия от родителите, когато е времето тинейджърът да бъде оставен да се пребори сам, да се почувства победител без чужда помощ. Близостта на този родител започва да го потиска. Това пък е нейния на майката неосъзнат начин, която иска да е непрекъснато загрижена за своя тинейджър. Забелязва се, тук ви давам един конкретен, реален пример и вие веднага ще се сетите. Майката и синът стоят един до друг, минава приятел, задава въпрос и вместо да отговори тинейджърът, майката избързва и тя отговаря вместо своя син. Това е красноречиво, че майката е загрижена повече от необходимото.
Но какво се случва с тинейджера? Той започва да си втълпява неизказано, че не бива по никакъв начин да забрави майка си, че може по този начин да я нарани, че той трябва да й е в услуга. Майката започва да търси физическа близост, обгражда го с нежност, прегръдки, целувки. Той е раздразнен, но тя затваря очите си за неговото раздразнение. Това за тинейджерът е поредното емоционално объркване. Във времето, когато той трябва да извоюва сам за себе си победа, някой му помага с отрицателен знак. Ами представете си в тази ситуация, ако и бащата не е провел разговор за любов, за секс, за мастурбация, тези толкова важни, неизказани реалности. Случва се, че улицата става учител на нашия тинейджър, защото родителите са премълчали. А какво би правил един тинейджър, който дори да иска, дори да търси знанията, дори да се успокои, чуе: не ме занимавай с глупости. Резултатът е голямо разочарование, предстои непреживяно детство и още по-зле непреживяно юношество. Изходът от тази ситуация, нали, винаги когато говорим, ние искаме да кажем някакво решение. За да може компетентният родител, базирайки се на моето мнение, да проведе този разговор с сина си. Изходът е да заяви сам той пред себе си какво иска, после да отиде да се отдели от старото си семейство, да преживее новата ситуация с всички нейни плюсови и минуси. Така той трупа своя житейски опит, като се сблъсква с трудностите на реалността. Да формулираме процесът. Отворил се е той за живота, ако направи това. Оставила живота да мине през него и да го съживи. Преминаваме през срещата с момиче. Той усеща любовта, усеща дълбоката емоционална свързаност, да я наречем приятелска, открива страстта и онова приятно напрежение. Борбата между мъжът и жената за надмощие. Това е лична работа между двама човека, между мъж и жена, между момче и момиче, а не работа на бащата и на майката, ако, разбира се, той не отиде да им поиска съвет. Ако има усещане за недостатъчност в отношенията, изводът е липсата на връзка пак със своето тяло, което не позволява той да се свърже с тялото на момичето. Пример. А какво ще кажем сега за изкуствено вмъкнатата нагласа на по-големите, да кажем, батковци, които съветват момчето, недокосвало жена, че то е толкова по-голям мъж, сколкото повече жени успее да преспи. И също така, той не трябва да позволява да бъде унижен от жена. Още по-голямо объркване и далеч от нормалното разбиране за отношенията между мъж и жена. Случва се нелюбовна връзка между двама човека, които дишат свободно, а доброволна объркваща зависимост. И сега съм червени букви, искам да го чуете. Когато на тинейджерът му липсва идеята за неговата собствена цялост, винаги е болезнено и той се опитва да си я набави чрез другия, а връзката става деструктивна. И ето и разделата между момчето и момичето. Търсим решение. Каква е нашата посока за това? А кога се чувства независим със себе си нашият тинейджър, без значение дали има момиче или не? А това означава ли, че той я обича или не? И тук казвам, а кой пък е създал представата, че за да обичаш някого трябва постоянно да си с него? Такава грешка аз също съм допускал. Исках
моята партньорка да е непрекъснато с мен. Преди много време. И какво се случи? Раздяла. Търсене на обяснението. Майката, без да иска, когато изрази неготование и се разсърди, ако нейният син, не е съгласен с нейното мнение, тя дори не знае, че вменява в него чувство за вина, което той трудно преживява сам. Тази позиция, която е удобна, ако си дете, но е много и неудобна, ако е тинейджър, и тя означава блокиране на порастването и блокиране на поемането на отговорност. Майката търси близостта, но пък не иска мнението, а само търси разбиране и подкрепа. Става, добре е, но тинейджърът осъзнава ли това нещо? Връзката между майка и син наистина е свещена. Но когато майката стане твърде силна, тя неосъзнато започва да му пречи. И всичко неизживяно, както казва Юнг, се предава на децата. Говорим за близостта сега. Отиваме на близостта. Дълбочината на близостта. Близостта е танц на приближаване и отдалечаване. И сега пример, както ако си залепен за приятелката си, ти си поведен към това от твоето женско начало в себе си. Но ако поставиш граници, вече се чувстваш като мъж. И това не значи, че ти не я обичаш. Излекуването на описаната психическа ситуация преминава през отключване на гняв срещу майката, но и към този, който е гледал безучастно и не се е намесил бащата. Този разгромяващ модел на отношенията е неправилен и не трябва да се търпи. Приемането на тази ситуация го прави осъзнат и отговорен човек и той не се опитва вече да се извинява чрез баща си и майка си. Вие сте били много често свидетели на подобно нещо. Преди това, преди неговото осъзнаване в семейството, знаете ли как са си говорили? Баща ти, майка ти, баща ми, майка ми. Крайният резултат. Тинейджера осъзнава как стои в двойствена позиция спрямо външния свят. Причината за това нещо, двойствената позиция, е двойният стандарт в семейството, което родителите неволно са прилагали или нарочно, не знам. Хем ти е правилно да не забелязваш другите, сякаш не съществуват, хем се чувстваш потиснат и винаги се съобразяваш с човека срещу теб. От какво? От страх да не се конфронтираш с него. До тук говорих за тревожност, сега включваме и вината, която е резултат от многото преживяна тревожност. Тя почти винаги довежда до повторение на един болен житейски модел. Използвам думата болен в кавички. Вината е свързана с чувството за грешка, която в последствие стои от тинейджера, дори когато вече е възрастен. Какво обаче е грешка? Нещо, което сме го приели за недопустимо, може да е извършена по осъзнат, по неосъзнат начин, но може и да е вменена от некомпетентността на родителите, за да го направят подвластен и лесно управляем. Тук няма да казвам за мен, че и това съм преживял. За съжаление, този случай се отразява най-лошо върху незрелия човек, каквито са тинейджерите в този период. Резултатът може да бъде приемане на чувство за безсилие в живота си. Не желаеш да се бориш. От друга страна, всяко едно израстване е съпроводено винаги с много грешки. А грешките предизвикват вината. Друг е въпросът, че грешките са житейският опит, който всъщност на нас, на тинейджерът му е необходим. Но ако вината е в здравословни рамки, се появява един тинейджър, който си поставя стойностни цели, развива се, разчитайки на себе си,
А пък в другия случай, когато имаме непремерена вина, тя постепенно става една огромна, която го смазва, държи го постоянно тревожен. Тук помага ясната преценка на родителя и той започва да възпитава тинейджера с уважение. А тинейджерът, разбира се, веднага започва да му се доверява. До отделна тема е доверителната връзка, говорили сме я. Нека отбележим, че това, което ние очакваме, уважение, благодарност, всъщност, запомнете го, е свободния избор на тинейджера. Ако той реши, вие ще го получите. Но вменената вина, като противовес на това, което говоря, задължително носи чувството на болезненост за тинейджера. Друга мотивация за вменяване на вина могат да бъдат различията между семейните ценности и връзката с социалните норми. Родителите виждат нещо, не го одобряват и се оправдават с социалните норми. Реакцията, казахме, винаги даваме някакво решение, опитваме се, посока, решение. На решения тинейджър да се пребори с вината, да погледне отстрани, да си отговори на въпроса какво действително го кара да се чувства виновен. Ако той е незначително, той моментално ще го отдели от себе си. Да отдели в умът си реалността от илюзията и да види какво остава. А какво е илюзията? Вижте колко термини днес разгледахме. Моментът, в който човек без да осъзнава, се поставя на мястото на друг човек, било то приятел, било някой друг, майката, която се поставя на мястото на своите и решава вместо него неща, които счита реални за самия себе си. Тоест, той самия тинейджър може да почувства и да каже какво е. Така функционира тревожността. Ето описахме с две изречения как функционира тревожността. Тинейджърът неосъзнато преживява вина за отношението към майката и започва да я търси в жената до себе си, в приятелката си и му е нужна защита при общуването. Полага огромни усилия, но резултатът идва бавно. Решение. Той трябва да иска да се отвори към външния свят, но и да се научи да спазва дистанция в отношенията. В случая, сега, който разгледахме, вината е въображаема. Но все пак тя е свързана с тревожността. Тревожността започва от детството, вината също. И какво следва? Ако той не намери начин да изрази тези гневни импулси, а това означава да говори за тях, обръща ги срещу себе си и попада в саморазрушителни емоционални състояния. А това искаме ли го ние, родителите? Процесът на излекуване на тревожността става чрез приемане. Завършваме. Личната консултация може да даде дълбочина на конкретни решения и за връзка с мен осъзнато съзряване на осъзнатосъзряване.com